Асен Лили Бургато съвместно с община Гоце Делчев, благодарение на господин Москов, организира и днес по случай празника на детето 1 юни този прекрасен концерт, изпълнен с много песни, танци и надяваме се силни емоции за всички нас. За вас, малки, големи и още по-големи момичета и момчета, Ротари клуб и община град Гоце Делчев са подготвили наистина богата на емоции програма. А именно, първите са танцова формация на Прокопченки с ръководител Константин Гюров. Обострени с тях. Школа към Небокопския самбъл за народни песни и танци с ръководител Тодор Цвенков. Мъничката Дани Георгиева и Вива Денс с ръководител Ани. И наред с нашите прекрасна формация, групи и солови изпълнения, Ротари клуб и община град Гоце Делчев за вас празникът още по-специален ще го направят изпълнителите Дивна, Били Попер и Пея. И надявам се да ви харесат и нека да ги видим. Thank you.
не си от другите. Да, бе, тот е той, аз не съм от другите. Да, вечер обещавам, не съм себе си. Нелепи се соня, погледам до бебе си. Дай пауз, аз ще ги нахрана, що се вади. От толкова резерви не остане хаби мани. Объркваш се, аз съм тъпи, ме намаги ми. За какво се правиш тази вечер, ще се дърваш ти. Като тога съм паси, като тога е иновата, защото си смен, не, не, няма нужда от мен. И тоя път фреш, защото знам на кой да плащам. Аре, дай, аре, земля, аз ще се поплащам. Както каза, вера ми, аз си го направи. Себе си го пирам и така ви изпревари. Не питай защо, разбирай ме както искаш. Обичам, тука ли сме? Обичам, тука ли сме? Ще се намери ме, без да се търси ме, кой къде е. Ще са момиче, по което си мечтал, да тук ставаш, да имаш, не да спираш, да дишаш. Ще те накарам само мен да обичаш, само мен да желаеш, докато се знае, че аз тук съм, тук съм, тук съм. Всеки малък жест, който съм получила.